С голям юбилеен концерт младият странджански народен певец Стойко Василев ще отбележи своята 30 годишнина на сцената в Бургаския културен дом НХК на 8 юли от 18 часа. Ще го поздравят с песен Янка Рубкина, Галя Гильова, Милка Андреева, Лазар Налпантов, Станка Пейчева, Никола Данданов, Стоян Ганчев, Костадин Михайлов, Катя Георгиева, Стойко Петков, Нели Танева, Златка Ставрева и Димо Димов. И благодаря на моята съпруга, че всяка секунда беше до мене, защото сам не става плакати. Той до мене, благодаря, обичаме, както и на всички телевизии, медии, вестници за моя концерт, дето ме пиша. В рамките на събитието ще бъде представена втората част на компакт диска Самодивски огън, както и биографичната книга за младия странджански певец По пътя към Странджа с автор Диана Фартунова, която ще е и водеща на концерта. В твоя репертуар каква музика присъства? Имаш ли предпочитание, примерно, към странджанската или пееш всичко, което ти допадне? При мен е само Странджа. Аз съм странджански певец, както от Янка Рубкина съм се учил, Милка Андреева, Калинка Сгурова, Жечка Сванинко и много други певци. Аз се държа само на Странджа. Репертуара откъде е? Как го събираш? Еми от всички баби на Странджа, както от Янка Рубкина много песни, от Леля Милка имаме един дует Марийка Рано Ранила направим, от Калинка Сгурова, вечна му памет големия певец Георги Павлов, Тома Янчев, Петко Донака, Магда Пушкарова, Иван Полинчев, книги, събираме, пеем. Каква е странджанската песен? По-бавна, по-бърза, по-игрива? Ами странджанската песен е по-бавна и най-важно един певец, както съм се учил вечна му памет професор Чепканов и много други певци и професори, бавната песен е най-важно извивката. Да направиш извивката, въздуха, диапазона. Всеки може да изпее хорово на песен. Ама бавната песен не е за всеки. Или го можеш, или не го можеш. Ходът ще е свободен за всички почитатели на българския фолклор.